От брашното от цвета солта и 150 мл вода се замесва меко тесто, което се покрива с кърпа и се оставя да почине за 30 минути. Полуриза се сварява до полуготовност и се охлажда. Маслото се разтопява и около 1/4 от него се разбърква с ориза. Сиренето се натрошава. Яйцата се разбиват с щипка сол. Полуриза се разбърква с яйцата и сиренето. Тестото се разделя на две части, които се разточват на тънки кори. Тава се маже с масло. Поставя се едната кора, като трябва да излиза извън формата. Маже се обилно с масло. Слага се плънката и се полива с масло. Покрива се с втората кора. Ако е по-голяма, краищата й се изрязват. Стърчащите краища на долната кора се прегъват навътре и се мажат с масло. Баницата се пече в загрята на 190 градуса фурна до готовност – 30 минути. С помощта на друга тава се обръща и се запича на същата температура, докато кората се зачерви – около 15 минути.